Персоната беше пълен с хлебарки. Нямаше такива хлебарки. Никой не ни дава нищо, всичко се плаща от телевизията. Знаеш колко пъти съм изобажал, може би направите кошмар, ако викам, не, не може. Моля ми, направите кошмари в кухнята. Да, викам, не може. Ходил ли си в ресторантите след като си минавал, след като се правили преданс? Първият път, когато отидох, първо видях в Лозенец беше ресторанта. Около него бекаха пухове. Пром го то уникално. Викам, ей, викаме, как? Викам, това уникално нещо, викам. Нещо, което не разбирате, не го правете. Аз бях инициатор за това нещо да се случи кошмари в кухнята, защото процента на телевизията Ивайло Вандов му казах, викам, стига тази черешка, викам, 3 години снимам, викам, дай нещо ново да направим. И постоянно го ръчках, викаме, дай нещо ново да направим, викам, кажи нещо. Мисъл и той ми се обажа, аз бях на морето. Това е в Ям, това е в Плевен. Това е Манчева и тя е Манчева. Манчев и Манчева? Да, Манчев и Манчева. И му казвам, викаме, така и така, викаме, дай нещо ново да направим, викам, 3 години и половина, викам, само говоря, викам нещо различно. И той ми се обажа, аз съм на морето, и той ми се обажа, викам, Иване, намерил съм ти ресторант. А да намерил съм ти предам, викам, какво правя си намерил? Кошмари в кухнята, ще се казва, вика, ще правиш, вика, ще коментираш кухнята, прати ми американския вариант. А то не е ли английски? Не, американски, Гордон. Да, Гордон Рамзи е американски, ама той макар че англичанин го прави в Америка. Аз не знах, че е така. Да. И след което той ми го прати предаването, видях го, викам, това предаване е моето предаване, защото правя себе си. Да, така. Аз съм себе си. И като го направих, в смисъл започнахме го и наистина първата година беше голям бум, втори сезон, трети, ние вече сега го излъчват повторения, правиме, убиваме рейтинга на всички. Но не е важното това, през това предаване ти научаваш много неща и сега ще правим нов сезон. Всъщност по нова телевизия гледам само това и Жоро Игнатов, трябва съм честен. Ай, благодаря. Да, благодаря. Защото и двамата сте способни да си кажете всичко. Ами да. И си е а пък само като се ядосваме, да бъдеш по-дълно. А пък да виж какво става. Това е Пловдив. Спомняш ли си първият ресторант, в който отиде и ти как се чувстваше, като тръгнахте натам да кажеш, ей, отиваме да го снимаме това, бе. Имахте ли разграфирано, знаехте ли какво се случва? Не, нищо не знаем. Виж, аз не се... Значи, предаването е изключително интересно. Първо, аз не се запознавам с участниците. Аз никога не се запознавам с тях. Аз не ги познавам, познавам им само през това са ми подали брифа, те какви са, какво са, но аз физически никога не съм ги виждал. Да. И винаги, когато те ми дадат някакъв бриф, какви са им проблемите, какво се е случило, така, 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 винаги това се променя. Защото първо това е реалити, ти не знаеш, защото ти ги натискаш психологически, говориш, натискаш и ти не знаеш те на къде ще тръгнат. Дай, дали ще е така, дали ще почнат да реват, ще плачат, защото аз съм брутален. В смисъл, брутален, истински, да. И ги натискаш, докато те не извадат всичко от себе си. Да. И това носи след себе си, не знаеш той на какво ще тръгне и на къде ще тръгне. И по много пъти се променя цялостната визия. Ние променяме всеки ден, всеки ден променяме, дори всеки 5 минути променяме за следващите 10. Не знаеш какво, не знаеш какво ще стане. Има ли типажи? Има ли, примерно, този човек е ревлю? Той няма да издържи на стреса. Той ще се значи, и ще каже, аре да го направим. Аз имам типажите, винаги ги има, но влизайки в тяхната... Виж, това предаване е психологическо предаване. Това е само храната е функцията, но всичко останало е психология. Да. За може ти да разбереш този човек, защо е стигнал до тук, ти трябва да му влезеш в обувки, трябва да му влезеш в неговото мислене, трябва да му влезеш в неговия бит, в неговото семейство, в неговите деца, в неговите родители. Да разбереш всъщност той къде е, какво е, как е. Всъщност, но това ти отнема време. Ти започваш през въпросите, защо, как, какво се случи, я разкажи, какво направи, как ти стигна до тук, защо фалира, защо или какво не направи. Всичко това носи след себе си мисъл. Аз се изморявам страшно много, защото ти трябва да влезеш в неговата глава, да влезеш отвътре. Защото обикновено, когато виждаш, ние хората живеем с опаковки. Ние сме всичките, мериме хората по опаковката. И всъщност, когато гледаме хората, ние трябва първо да виждаме корицата, но след това да четем и съдържанието. А мен това ми трябва, защото аз трябва да разбера какво да му помогна. Защото има едни, които се развел, па жена му не му дава, па не му такова, не знам какво му се е случило. Тя бе, жена му не е дала ли каза? Еми да. Не е му дала да се разведат, да, това искаш да или, кажеш. Да, или му е взела, или му е не знам какво му се е случило, или найема, па не му дателите, па на... Бе, те са 100 неща. Па кредити, па пари. Кредити, па пари, да. Па това, пък... А и другата страна, винаги задаваш въпроса, защо ти, защо отвори този ресторан, какъв е твой порив, да. Защо го правиш. И аз това казвам. Защо го искаш. А що го правят тогава хората, които не знаят какво правят? Наследили са ресторант и какво правят? Ма защото си мисля, че е лесно, защото всички в България особено живеем, че като виждат един ресторант и той е пълен, викат, той изкарва много пари. Ти знаеш колко е пълен. Ма той заснема 1 час и половина от 24 часа. А другите 22 часа и половина е празен.
и няма никой. Ама за тези 22 часа и половина празен седат 30-40-50 човека персонал. И всички, защото мислиме, че когато ресторанта е пълен, те много печели. Напротив, само да кажа за ресторанския бизнес и общо в общоприятия бизнес, че хората печелят. В ресторански бизнес печели между 20-25%. Всичко станало е разход. Ако аз направя днеска 100 лева, т.е. на месеца направя 100 лева, означава, че на края на месец съм взел 25 лева печелва. Нещо, което не разбирате, не го правете. Да, това е много хубаво също... да се каже. А? Това е много хубаво да се каже. Аз знам, че ти, като си отворил... Абе, ние си говорим... Виждаш ли сега как реагират хората, когато гледат това предаване? Еми, хубаво е. Това, ето, виж, това е, нали, погледни... да казвам, те померят, чупат. Ето, да ти го кажа. Чупат, в смисъл, не може в едно меню, сервирате и да има шоколад от магазина. И аз викам, ще може ли? Ще може да си поръчам шоколад? И те вика, да, в момента чакайте малко и отивате. В момента отивате да го вдухват и ми го носят. Честен кръст. Ето това, да се смееш и да плачеш и какво да правиш? Кажи ми какво да правиш. Не. Разкажи ми много такива истории. Разкажи ми, спомнеш си първия път, къде сте отишли, какво си поръчал? Спомнеш ли ти това? Спомня си в кошмарите ли? Да. Първият път, когато отидох, примерно видях в Лозенец, беше ресторанта тук в квартал Лозенец, около него бекаха пъхове. Много важно. Пъхове? Остави това, ама не пъховете. Това не е най... В центъра има навсякъде пъхове. Много а важно нещо. Слушай, ресторанта беше пълен с хлебарки, нямаше такива хлебарки. Навънка на градината обаче имаше доста известни хора. Аре бе? Да. Защото като... е на център. Остави какво е центъра. В смисъл, виждайки един ресторант, виждайки, отивайки само до туалетната, ти виждаш пътя. Пътя вътре беше кочина. Мръсно, гадно, гнусно, отвратително. И когато отидеш до туалетната, ти виждаш цялата картина. Аз затова давах пример в началото, пак свършам. Мабе, ама ни ми чашата. Е, празна ми е, бе, те си имал. Празни е, да, виждаш комплектния пример, виждаш мисленето. Да. Това е много важно нещо. Отражение. И всъщност, когато виждаш, че отвънка седат едни хора, които наистина, виждайки ресторанта, виждайки, че той е, за нищо не става този ресторант. И виждаш хора известни, това означава, че ние въобще не сме взискателни. Няма никаква взискателност, няма никакво себеуважение. В смисъл, ти трябва да уважаваш и себе си. Аз също ходя по някакъв път, правя компромис с себе си, отивам в някакъв гаден ресторант. Ето, компромиси с себе си. Естествено, отивам в един ресторант, който е отвратителен. Аз го знам, че е гаден. Ама аз ти го казвам, че е гаден. Е, с доктора бяхме това ония ден. Ами за къде отидат? За какво отидат? Не на един ресторант, не на този, който хотел, а на един друг. Да. Както и да е. Знам, че е, опа, знам, че е гаден. Да. И казвам, тук нищо не става. И наистина нищо не ставаше. Само картофите бяха хубави. Да. Ама трябва да уважаваме и себе си, защото много хора правят големи компромиси със себе си в тази посока. Той в живота прави много компромиси. Да. В името на какво обаче? И защо? Нали, бих ти направил компромиси, защото са ме поканили, защото приятел, защото това семейство правим също компромиси. Да. Много неща правим компромиси. Но трябва да си обясняваме винаги думата защо. Защо да? Защо го правим? И за какво? И ти какво? Чакай са. Е, аз пак те разсек някъде. И ти какво? Не, защото искам да знам с тия хлебарки и плъхове са. Ами хлебарки и плъхове, всъщност, виждайки... Ти какво си поръча да ядеш? Виждайки, аз си поръчах един кюфтета, които били герои на менюто. Той ме вика герой, той ги правеше от замразени меса. После като видях вътре какво се случва, едни замразени меса, едни чудеса. Викам, леле, викам, това е луто. Извадихме цялата кухня навън, това беше първи от прецедент. Те не знаят какво се случва, те и те не знаят аз как реагирам. Да, оператори гонат, кличат, редактори. Кличат, от кого викам, вадите кухнята, викам всичко, ще извадите навън. Вади цялата кухня. Викам цялата кухня навън, викам да се оправи. Цялата кухня извадих навън, те не знаят какво се случва. Викаха две контейнера, два камиона с контейнери, свалиме бокуците вътре. Моля ти се, беше страшно. Като правите тия ремонтите и тия неща, кой ги прави тия ремонти? Кой сега обяснявам, предаването е 100% собственост на телевизията, аз имам договор с телевизията, само да. Аз, всичко останало. След което ние плащаме абсолютно всичко. Ма фирми ли идват да се трудят да ги ремонтират? Само ние. Телевизията не имаме кой да прави ремонта, ние не имаме хората, ние плащаме абсолютно всичко. Участниците не дават една стотинка. Това са някакви митологии, тук се чувам от тук от там. Абе, госи Манчо, колко ви платиха за това предаване извън това? Е, да, викам 0 лева. Да. 0 лева. Смисъл, телевизията плаща абсолютно всичко. Дори не правим и реклама. Защото когато правиш продуктово позициониране на предаването, означава, че някой ти дава нещо. А всъщност да. Никой не ни дава нищо. Всичко се плаща от телевизията. От Нова телевизия. Добре, чай се. Как ги избирате тия ресторанти? Ресторанти ги избираме по това какво да им помогнем. Знаеш колко пъти са ми се обаждали, може би направят кошмар, ако викам не може.
Моля ми, направите кошмари в кухнята. Да, викам, не може. Викам, защото някакво ти помогна, викам, ти искаш реклама, ти направи. Аз трябва да правя реклама. Хващаш ли ги като искате реклама? Хващаме ги, разбира се. Хващаме ги. В смисъл, това е истинско реално предаване на хора, които да им помогнем, на хора, които са стигнали до този път. Само, че имайте прави, че тези хора, които се показват по телевизията или тези в кошмарите, да, те са също смели хора, защото им изваждаме всичките кирливи ризи. Те даже дори не очакват какво ще им се случи. Те си мислят, че така ще леко ще ги, така ще ги понакараме малко, ще им се случат някакви дребни неща. Напротив, ставам. Напротив. Ние снимаме 40 часа, 50 часа, от които излъчваме 40 минути. Да. Това са 4 до 5 дни снимане, от което излъчваме 40 минути. Което им се случва, повярвайте ми, случка. Добре, де. Теб, не ти ли е гадно, като ги видиш, че реват тия баби там някой път? Напротив, става ми жал. Аз не съм някакъв стомпфейс, такъв безчувствен. Напротив, аз съм изключително душевен човек и това носи след себе си, ми става мъчно, жал ми е. Но да, от друга страна пък те са хора, които са се допуснали да стигнат до тук. И аз плача по някой път, като някой ми се скара и на мен. Вие снимате колко, казваш, дни? Ние снимаме 4 дни. 4 дни. Пълни 4 дни, което събираме часово снимане 50 часа, от които излъчваме 45 минути. 42 до 45 излъчваме. Да? Аз съм виждал там проблеми. И е най-гледаното предаване за миналата година. Кошмари в кухнята. А не, бананите. А не. Ей, той! Аз не съм. Аз не съм дори в категорията. Не, да, не съм в тази категория. Просто искам да ми разказваш истории от там. Примерно, отишли сте в Троян. Ще ти разкажа много истории. Във Враца ходил сте? Във Враца не съм ходил. Къде ще ходиш там? Всичко е супер. Но правих в Силистра. Там гарга не каца, нали? Ка ще каца, като изняй, ти какво ще. Тие софианците изяли мърчета. От Враца, Николай Вачев се каза, той е от Враца. Николай Вачев? Точно. Той какво каза, не чух готвач? Не? Той ми е главният готвач в момента. И от Враца, нали? Той е от Враца. Еми да, еми кът къде, не? Да, да. И какво? Еми, ти си взел най-доброто. Да, да, да. Няма какво да правиш там. Във Враца няма как. Има ли места, които са ти били много странни? Да кажеш, бе, пич. Те има толкова много странни неща. Виж, с кое? Всичко е странно, когато виждаш, т.е. то не е странно, то е виждаш хората докъде могат да стигнат и какво могат да направят и колко безхаберие могат да вложат всичко. Абе, това е трудно да си безхаберен. Повярвай ми. Абе, много е трудно. Как да стигнеш до такова безхаберие, до такава инертност в себе си, това си изисква някаква много жестока, как да кажа, смелост. Не смело са много жесток път. Да се оставиш чак да патъка. Да се оставиш патъка чак. Да. Не се събуждаш въобще. Не те удрят шамарите. Нали ето то в Силистра беше същия идиот. С извинение. Като кажеш извинение, тако е знае какво. Не, защото не е човека пред мен, ще му кажа, ако е пред мене. Сега не мога да го кажа, ако не е пред мене. Нали му го казах аз, да, ти си болен идиот. Нали? И всъщност този човек в Силистра наистина беше тотална щета. Човек, който отвърва страната, лъгал приятелката си, жена си, всичките, отваря в хиперболи, вярва в някакви измислени проекции и всъщност накрая нищо. С 5 лева иска да прави ресторант и изкарва 1000. То няма как да стане. И всъщност аз през цялото време, аз от 9 на майка ти разказвах отзад кадри и казах, викам, този човек до последно го натисках, викам да се хвана за нещо за него, да му помогна. Нещо да ме хване, нещо да се закача за него, да, нещо да виждам някакъв смисъл, за да му помогна. И всъщност нищо не видях от него. Съжалявам, още едно предаване в Бургас, че не си тръгнах по същия начин. Едни хора, които бяха да лъжливи, хора, които проекции, маски, лъжиха кухните, ще правиме ремонти, не знам си какво, той всъщност лъжеше през цялото време. И се чудех как не си тръгнах, аз още тогава мая, че не си тръгнах. Още съжалявам, че не си тръгнах. Избутали сте го предаването. Обаче преди 7 години беше. Да, имало ли предания, които в момента върват да каме от повторението, да гледаш и ще тук не трябваше изобщо да идвам? По принцип не. Не, но когато съм ги гледал и когато ги произвеждаме, по някой път ме е яд, че не съм казал нещо, което съм могъл да го кажа. После като го гледаш. Просто защото ти в момента ти мислиш за цялостната картина на хората и на образите. Да. И ти трябва да го хванеш абсолютно всички, за да можеш така да го направиш, че от една страна да го сътресеш, да го събориш и след което той да ти повярва на твоя капацитет. Това е много трудният момент, защото от една страна го събараш, егото му го сваляш, сваляш му всички маски, те затова почват да реват. Да. И от друга страна, след това трябва да го обърнеш да ти повярва. И това е най-трудният процес. И това е психологията. Изобщо цялото правенство, как че е психологическо. И много трудно, аз излизам като мокър парцал от него.
След като го снимат. След, защото ти боравиш с живи хора, хора, които няма сценарий, нямаш нищо, те не са артисти. Плачат, да. Искаш да го мостивиш, да ги погалиш, да им кажеш сега изчакай. Нали? Ти в едната и в другата посока сърцето ти също говори. И наистина мен ми става много пъти жал, защото тези хора са хора, които са живи хора. Които са достигнали по този момент. Ето това момче. Къде беше чак се имам сета след това? Това изглежда добре, бе? А, това е в Пловдив. А яло ли си някъде да седнеш да е така от кошмарите, да си поръчиш нещо и всичко да е топ и да кажеш пичо да, е проблема ви, очевидно не е в кухнята. Ето, примерно, ето в Разлог, в един от ресторантите имах бухча, правиха бухча. Там беше изключително вкусно. Даже ми вика, това няма ти хареса. Те ми бяха казали, те се бяха подготвили, това няма да ми хареса. И аз отивам и викам, това много вкусно, бе. Не, в смисъл, викат, ще пробваш нещо, но викам, сигурно няма ти хареса. Един от редакторите викат, сигурно няма ти хареса. Ама викам, чакай, ще го пробвам, ще ми подали, ще не ми хареса и няма. Пробвам го, то уникално. Викам, това уникално нещо, викам, това ви е герой в менюто. Да. И те обръхме цялото предаване. Те мисля, че аз няма харесвам, аз пък го харесах. Да. Разбираш, ето, виж какво нещо. Живо. Там се захващаш, живото предаване, да. Захващаш се по друг начин. Ма само това в Разлог си спомниш. Е, Са. Не, защото някой път има много шокиращи неща. Е, има много помия. Има наистина много неща, които... Виж, аз храната не е определям на лоша, вкусна или лоша. Аз определям мисленето на хората, когато се видят тази храна. И когато виждам, че тази храна е направена безхаберна, без мисъл, без желание и сърце, тогава мога да критикувам и да крякам. Но когато виждам, че човека може толкова и той може толкова, това означава, че това има капацитет. Попадал ли си на добри готвачи, които в този момент са, примерно, не са добри готвачи, но имат потенциал да станат добри готвачи? Попадал съм, да. Да си кажеш, това момче или момиче. И в асоциацията на готвачите, изобщо, попадал съм на готвачи, които съм виждал в тях потенциал, но те го пропиляват. Попадал заради? Ми, заради определени неща, заради амбициозност, заради хора, които не са били достатъчно взискателни към себе си, не са имали големи цели. Нали, всичко се определя в целите ни. Значи ние сме големи толкова, колко са големи мечтите и целите. Ходил ли си в ресторантите след като си минавал, след като се правили предаване? И какво? Проверявам ги всичките, говоря с тях. Някои затвориха, някои продължиха, някои хора се върнаха на същото ниво, точно защото всичко зависи от нас, всичко зависи от хората, които го произвеждаме, всички зависи от нас, какво правим и така нататък. Всичко от нас, бе. Никой не ни е виновен. Интересно ми беше дали си ходил след предаване. Ходил съм. Направили са някакъв ресторан, станало хубаво. Ходил съм, някои хора направиха много добър бизнес. Тези от Стара Загора направиха още един ресторант, направиха в Капана. Много от хората, много от ресторантите продължиха в същата посока. Браво. Развиха се, много от хората затвориха. 60 на 40. Аз, когато правя сезон на кошмари в кухнята, винаги накрая два пъти от сезоните събирам всички участници, ги събирам при мен в ресторанта, правим гала вечера, бюфети, хубаво, изваждам всички готвачи, както нали, да се кефат и да видят модела, какво съм им говорил, какво се случва, какво да бъде. И те страшно много се кефят и всички идваха и беше много голям, защото те никой не се познаваше, но от друга страна хората доста се забавляваха, т.е. участниците. Наистина това е много хубаво. И с черешка съм го правил много пъти, правяки сезон на черешката, после всичките ги кана при мен в ресторант. Нали, правя такива събирания, за да може да се съберат всичките на куп. И с кошмарите, и с екипа посъчен. Всяка година ги събирам целия екип и кошмари и черешка при мене, да хапнат, да пинат, да съберем всички, да си поговорим, да си кажем всичко това, което е.